Правейки Шекспир, обсъждахме как пейзажът тук в България и най-вече в Паталенеца се усеща като остров от бурята. Има атмосферата и драматичното качество, за което се надяваш, но не можеш да намериш в Англия или в който да е театър на закрито. Бурята е стара история, която действа през различните култури и ние имаме няколко вида култури, работейки по проекта. Различните езици показват, че за оригиналната история не е от значение това, че е написана на английски, а че се предава между националностите. Чудесно е да се работи с българските актьори, които намират приликите и разликите, подходите ни към актьорството и как тези различни неща могат да се обединят в едно представление. Отново театърът и историята могат да превъзхождат различните националности. Лично аз предпочитам класически театър, особено Шекспир и ренесансов театър. Наскоро участвах в представление комбинации от Марлоу и Шекспир. За мен и някои мои колеги, класическият театър е предназначение. Там се чувстваме като у дома си, защото езикът е толкова експресивен и историята толкова човешка. Открихме, че историята се предава без значение от езика, за който се говори. При алтернативния театър е трудно да се предаде историята дори и в оригиналния език. Аз съм един от трупата. 3 българи и 4 англичани. Ние играем Ариел, духът на Проспера, който е най-свободният човек на острова. Той не е човек, не се повлиява на емоциите, но също така е в капан от Проспера и трябва да й се подчинява. Също има интересна връзка между тях двамата, защото той е под неин контрол, но я пита дали го обича. И в същото време той не чувства. Има интересно пресичане между радостта от свободата и властта му, и фактът е, че той иска връзка. И това, което прави бурята интересна за връзките, има връзки между родители и деца и между братя и сестри. Тъмни отношения, заговори, а Ариел стои извън това и наблюдава, но иска да бъде част от него. Въпреки че мощният герой от страна на магията има един малък недостатък. Не е човек.